Рако. Терцеле, защо да ти парцата, че той умрял ковачът? Някой го е убил. Лош човек. Жлокия ковач. Да, не го пипай. Айде, бутаме ли го в гробчето? Да. Направи му още с малко ковачи. Айде, ти го зарови. Брат, сега няма ли да мириш в детската градина вече? Нали? Няма да. Добре, айде. Да не дойдат децата да го разровят, нали? Не, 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 не така, не така. Не.